Здравейте! Казвам се Деси Балевска, на 49 години, живея в България и искам да направя и да споделя своя отзив за курса, който току-що завърших, книга Жизни. Първо да ви запозная със себе си. Дълги години, над 20, бях в финансовата сфера. Имам собствен бизнес, който се занимава с това. Имам опити в други бизнеси, слава Богу, успешни, тук там и неуспешни, но това е без значение, защото когато човек иска да промени нещо, той започва да го прави. И такъв случай се оказах и аз, явно както всяка жена на тази възраст, започва да търси своя смисъл и защо всичко това нещо се случва и по какъв начин. И така всичко започна от това, че реших да променя някои мои лоши навици. И може би се получи нещо като аскеза. Направо си беше аскеза. И тогава в живота ми се появи Таро. Таро се появи преди, да кажем, 3-4 години. Естествено, опитах се да започна да го изучавам чрез учители, школи и така нататък, защото това е един от добрите начини, чрез които може да запълним своите познания. Минах няколко такива школи в България, но за съжаление усещах, че нивото, което ми трябваше, не е толкова дълбоко, колкото аз исках. Определено исках да се гмурна много по-надълбоко. И така от интернет открих книга Жизни и Елисавета Левина. Дълго време, може би 1-2 години, участвах в нейни безплатни марафони, седях и тя как придвижва, какво прави. И реших, че това е курса, който искам аз да завърша. Отделих необходимите средства и се записах на ниво злато, защото няма смисъл да правим нещо наполовина. По-добре е да бъде в пълен обем и както ние трябва да го направим в цялостност. Т.е. трябва да създадем 100% на това, което правим. Естествено, записах курса и започнах да го изучавам. Интересното вече за курса, което искам да я споделя, че най-важното, може би, в целия този курс, той е дълъг около 8-9 месеца, е, че има куратори. И на всеки урок, който се взема, имате тяхната поддръжка и изпълнение на различни домашни задания, което според мен е много добър вариант, тъй като много трудно човек в началото може да се придвижи сам без направление в правилната посока. И този куратор, на който аз попаднах и избрах по-точно, съм много доволна от него, защото той се погрижи да разшири моето съзнание. Това го усетих определено по много интересен начин. Позволяваше ми да бъда себе си и в същото време ме поддържаше. И това за мен е нещо много ценно. Друго нещо, което искам да споделя за школата е, че се изучава не самото значение на картите, което всеки може да го научи по някакъв начин, а това, че се разглеждат различни енергийни нива, различни структури, различни етапи от живота на човека и къде точно се намират тези карти, как могат да разтълкуват този цикъл, този процес, това завъртане на колелото на живота, и това наистина е много обогатяващо. Естествено, преподавателя, основния Елисавета, явно определено има знания, за да може да ги предаде по този начин, което е много вдъхновяващо и то не е напрягащо или как точно да се изразя, не е по начина, който може да те отблъсне, защото и това съм виждала. И точно в това се състои същността, идеята на добрия учител. Курсът продължи около 8-9 месеца. Не беше лесно, не беше и трудно. За мен беше много поддържащо, много активиращо. Естествено, случиха се някои промени в живота ми. Например, имах проекти стари бизнес, които трябваше да изоставя. Аз повече от 5-10 години ги влачих със себе си и не вземах решение това да го направя. Точно в тези 8-9 месеца това се случи. Разбрах своето отношение към заобикалящата ме среда. По-лесно се изразявам вече, усещам вътре в себе си как се разширявам и разбирам света много по-широко мащабно и много по-леко, което е идеално.